Айде, София, идвай тук бързо. Идваш ли? София. Какво носиш, бе, тате? Какво носиш ти? Кажи здравейте, кажи здравей на камерата, здравейте. Отиди малко напред да видите хората, които се гледат тук в филмчето, да видим какво си донесла. Какъв си рицар, бе, тате? Ей, то принцески жезъл. Hello, Brainy Baby. Let's play Tammy Says. Tammy says, clap your hands. Wow, you're grooving. Shake it, baby, shake it. Shake it, baby, shake it. Let's play Tammy Says. Tammy says, tap your toes. Stomp your feet. Singing the blues. Я виж кой идва. Отиди да видиш мама. Виж къде е мама. Отиди, тате, да покажеш на мама как си играхме. Чакай сега да те хвана. Внимавай къде стъпваш. Бе, тате. Майстор на фехтовката. Two steps to a country beach. Къде отиде топката? Ще ми подадеш ли топката? Singing the blues. София. Къде си, тате? София. Bye bye, Brainy Baby. Каква е тая топка, бе, тате? Откъде я намери? Хайде, донеси я насам. София. Бе, тате. Още една папрат ли взе? Внимателно. Какво правиш с тая папрат? Ей, кажи, леле. Каква страшна сабия имам. О-о. О-о. Я, тате, почети. Покажи как четеш. Ето списанието. Остави ги тия работи. Прочети малко тук. София. Почети, тате, малко. Къде отиваш? Ела да танцуваме. Хайде, танцувай. Танцувай, танцувай. Хайде, танцувай, танцувай. Танцувай, тате. Хайде. Хайде, двамата. Искаш ли двамата да танцуваме? Ще почетеш малко сега от тая книжка. Да. Тази ти е любимата книжка, бе, тате. За Елмо. Нали? Айде, тате, ще почете малко от нея. Елмо. Къде е кученцето? Бао, бао, бао. Тате, само отгръщаш страниците. Упс. Айде, кажи бай-бай. Кажи бай-бай. Кажи довиждане, махни с ръка. Бай-бай. София. Кажи бай-бай. Бай-бай. Махни с ръчичка.